Добро утро, прекрасни и слънчеви хора! Изключително съм наясно, че щастието е безкрайно размито понятие и за всеки човек тази формация, наречена щастие, включва съвкупност от коренно различни неща. Много често обаче съвременните хора припознават в щастието материалните блага. И много често хората си мислят, че за да бъдат щастливи, те трябва да имат определени материални неща или финансови възможности. Понякога ми се иска всички хора на планетата да станат богати и известни, за да осъзнаят всъщност, че това няма да ги направи щастливи. Защото какъвто и да е формата, под който разбираш що е то щастие, то със сигурност, ако нямаш спокойствие, ако нямаш вътрешен мир, ако нямаш това докосване и комуникация със самия теб, то каквито и външни неща да притежаваш, всъщност това няма да ти донесе кой знае какво вътрешно удовлетворение. Едни хора намират в щастието в някакви външни свои белези, в красотата, други в кариерата, трети в това да бъдат успешни, четвърти да имат деца. Има хора, за които щастието е да имат дом и семейство. Всеки човек наистина припознава различен формат в щастието и го разбира по различен начин. Но онова, за което ми се иска да си поговорим днес, една тема, която съм уверена, че ще ти бъде безкрайно интересна и изключително полезна, е нещо, което поемаме твърде често. Отговорността, която поемаме за щастието на другите около нас. Много е дълга темата, но когато преди още повече от 10 години казвах на хората в студиото ни, когато практикувахме йога, казвах им, че ние все повече ще живеем в различни измерения. И колкото повече едните хора се развиват, променят, подобряват своята собствена версия, толкова повече света, в който ще живеят, ще изглежда все по-красив, все по-прекрасен и все по-пълен с чудеса. И точно обратното. За хора, които са оставили всичко на абсолютната инертност, за хора, които непрекъснато гълтат и държат отровата вътре в себе си, света все повече ще започне им се представя по наистина един различен начин. И както винаги съм казвала, ние ще обитаваме едни и същи пространства, ще обитаваме едни и същи градове, ще ходим буквално по едни и същи улици, но всеки ще вижда реалността по различен начин и всеки ще вижда реалността по начина, който извира отвътре от него. И точно поради тази причина, защото това все по-ясно може да се наблюдава и това все повече можеш да го усетиш буквално и в твой житейски път, по който вървиш, все повече усещаш как много хора от близките в твоето обкръжение хора, като че ли започват да им става все по-трудно. Онова, което излъчват от тях, все повече и все по-бързо се манифестира в живота им. И това е факт. Ти го усещаш по самия теб. Защото усещаш, че колкото повече започваш да правиш тези фини настройки вътре в теб, толкова повече живота наистина започва да ти се представя по един толкова прекрасен начин. Да, той живота на всички нас не е съвършен, но ние все повече избираме подхода и начина, по който да погледнем на нещата. И това наистина прави нещата коренно различни за нас. Какво ми направи много силно впечатление след последния ни семинар, на който имахме уникални преживявания, говорихме по невероятни теми, малко след това едно от моите момичета в студиото ни, с което практикуваме йога, дойде и ми каза така: толкова беше хубав този семинар, толкова много неща се случиха с мен, толкова много чудеса преживях и тотални трансформации. Обаче, ми каза тя, случи се нещо ужасно. И аз лекичко настръхнах и си казах, какво пък толкова ужасно е възможно да се случи. След което тя продължи и ми каза, случи се нещо ужасно с моя брат. Аха, казах си аз, с твоя брат. Чуваш ли какво искам да ти кажа в момента? Тя припознава,
това прекрасно момиче припознава неприятното нещо, което се е случило с нейния брат, като нещо свое собствено и го припознава като свое собствено падение, защото то се е случило на нейния брат. Направи ми много силно впечатление и понеже аз съм била точно като това момиче и съм припознавала в така неприятните неща, които се случват на близките до сърцето ми хора, припознавала съм неща, които се случват буквално на самата мен, до такава степен съм била емпата и до такава степен съм била хиперсъпричастна, че аз съм започнала да пускам чувството за вина и съм започнала да спирам да осъзнавам докъде е мястото, в което аз да поемам отговорност за това, което се случва на другите хора. И именно за това ми се иска да поговорим днес, защото хората, които са финни, сензитивни и хората емпати, много често правят точно това. Те припознават в разочарованието на другите свое собствено разочарование. В неуспеха на другите свой собствен неуспех. Ето тук е точно това разграничение, което е важно и за което искам да си поговорим. Умението да осъзнаваме, че всеки един човек върви по своя собствен път. Всеки един човек излъчва своя собствена вибрация. Във всеки един момент, всеки един човек има правото на избор каква вибрация да излъчва от себе си. Но искам да забележиш нещо изключително важно. Няма правото на избор да променя резултатите, които ще последват на базата на изборите, които човек е правил. Не знам дали следиш мисълта ми, но ето отново онова, което много важно искам да ти кажа. Повечето хора си мислят, те са толкова свързани с близките на сърцето им хора, че отговорността за щастието, под какъвто и формат да го разбират хората около тях, е тяхна лична персонална отговорност. Отговорността за щастието на близките ни приятели, на колегите, на партньора в живота, на децата, на родителите, ако щеш, на братовчедите, на лелите, на сестрите, на братята. Щастието на всеки един човек е негова лична отговорност. И единственият човек, който може да извибрира пътя, по който върви и съответно последствията, които ще дойдат от избора на вибрация във всеки един момент, това няма как прекрасно и слънчево същество да го направиш вместо някой друг. Въпреки, че често ти се иска, въпреки, че често вървейки по пътя се усещаш толкова силен да поемеш буквално така всичко това, което се случва с хората около теб, точно защото ти си много свързан с тях, точно защото толкова много ги обичаш, точно защото те са ти толкова скъпи на сърцето ти хора. Но е време да направиш това леко разграничение и да осъзнаеш, че онова, което правиш, го правиш за теб. Начина, по който вибрираш, способността ти да трансформираш не много положителни събития, да ги погледнеш от една положителна гледна точка. Всичко това, за което си говорим с теб във всяко наше лайфче, всяка статия, която си прочел, всяко нещо, което си избрал да променяш в теб, всичко това е твоята отговорност и всички последствия, които следват от тези неща, са тези последствия, които ги поемаш ти самия. Другият човек, колкото и близък да е на сърцето ти той, колкото и да е важен за теб, колкото и дълги години да споделяш живота си с него, другия човек, той е отделно човешко същество, с правото си да вибрира самостоятелно. Когато човек вибрира самостоятелно и когато човек прави някакви избори, той след това поема всички онези резултати, които следват от тези избори. И ако изборът ти да вибрираш във високочастотната енергия, ще доведе в твоя живот едни прекрасни резултати и неща, които наистина правят теб и живота ти все по-цъфтящи.
Ако другия човек е правил през това време други избори да вибрира в нискочастотния регистър, то отново той е този, който ще поеме последствията от тези избори. Всеки един човек има абсолютното право, абсолютната свободна воля и абсолютно свободното право на избор какво да прави със себе си, със живота си и със своите вибрации и с пътя, по който е поел. Но той няма право да променя последствията от тези избори, които прави всеки един момент. Или това, което казах аз на това прекрасно момиче. Ти, прекрасна моя, правиш толкова много ежедневни малки стъпчици за теб. Да, във времето, в което навън е слънчево, ти избра да бъдеш на семинар, или избра да прочетеш хубава книга, или избра да гледаш нещо ценно, някакво ценно видео, което наистина да помогне за теб. Избра да направиш лекото усилие да трансформираш твоите вибрации, да наблюдаваш своя вътрешен монолог, да медитираш, да правиш разходки, да развиваш себе си. И затова онова, което получаваш в твой живот, е различно от онова, което твоя близък човек получава в неговия живот. Защото той в това време е правил различни от твоите избори. И сега тук отново искам да направя едно много-много ключово разграничение. Това не означава да не помагаш на близките на сърцето ти хора. Това не означава да не им даваш подкрепата си. Давай им твоята подкрепа. Помагай. Давай им такива лесни пътища, по които ти си преминал и които са работили за теб. Ако те, разбира се, искат твоя съвет или така твоята подкрепа, помагай, подкрепи, съпътствай. Но онова, което е важно, не поемай отговорността, защото това е нещо съвсем различно. Много често натравяме своя собствен живот и своите собствени вибрации, поемайки отговорността за някой друг, отговорност, която именно този друг е важно да поема в неговия живот. Никой не е длъжен да се чувства добре. Никой не е длъжен да работи върху себе си. Никой не е длъжен да бъде добър, никой не е длъжен да гледа от положителната страна на нещата, никой не е длъжен да променя себе си. Отговорността за избор какво да прави всеки един човек е лична отговорност. И тъй като ти имаш толкова много отговорности, свързани и с самия теб, и с нещата около теб, ето това е един товар, който ми се иска да преосмислиш и да снемеш от себе си. Защото през това фалшиво чувство за отговорност за живота на другите хора, ти поглъщаш толкова много, безмерно много чувство за вина. Чувство за вина, което трупаш вътре в теб. Чувство за вина, което малко по малко започва да трови и да нарушава връзката с твоите малки постижения, които ти постигаш. Че това чувство за вина, когато наистина осъзнаеш, че то не е твое и че тази отговорност трябва да я делегираш на другия човек, тогава ще ти отпадне един огромен товар от гърба. А това е изключително важно, за да можеш да продължиш напред. Не си длъжен да се чувстваш зле, само защото да направиш така, че на другия да му стане малко по-добре. Не си длъжен да вървиш назад в живота си вместо напред, само защото на другия може би ще му стане малко по-добре. Отговорността на всеки един човек за пътя, по който той върви, е негова лична отговорност. Помагай, давай тези неща, които са помагали на теб, ако някой ти ги иска, обаче не непременно, не на всяка цена. Бъди съпричастен и слушвай човека, той понякога има нужда точно от това, но не поемай отговорност. И това е много важно да го знаеш. Ти нямаш отговорност за нещастието на другите до теб. Това не е твоя отговорност, това е тяхна отговорност. И ако нещо е това, което теб те е накарало да промениш посоката, в която гледаш на нещата, да потърсиш някакви различни гледни точки от общоприетата, именно това са били трудностите, през които ти си преминавал.
понякога много лесно искаш да иземеш тези трудности от пътя на хората до теб, точно защото много ги обичаш. Но понякога просто трябва да ги подкрепяш и да ги оставиш те да преминат през техните трудности, за да могат те също да достигнат до онази мъдрост, а обаче да достигнат до нея през техния личен опит, до която си достигнал ти. Не си отговорен, защото всеки един човек е отговорен за своя път, за своите вибрации. Всеки един човек, независимо дали го осъзнава или не, той съгражда своята собствена реалност. Своята собствена реалност всеки един човек съгражда през своите вибрации и през начина, по който се чувства, и през начина, по който светоусеща. Ето това е ключа към нещата. Твоята отговорност е да се грижиш за теб, да помагаш на другите, да, но отговорността е единствено за пътя, по който вървиш ти. Отговорността за пътя на другите хора е именно тяхна лична отговорност. Понякога е много по-лесно да не се променяш, да се движиш по инерция, да оставиш нещата да се случват по случайност. Ти си поел друг път и затова онова, което идва в твоя живот, е различно. Но отговорността отново не е твоя. Тези закони на Вселената, за които си говорим, те са валидни за абсолютно всеки един човек, за абсолютно всяко едно човешко същество, независимо дали то вярва в тези неща или не. Тези закони са валидни за всяко едно човешко същество. Дори когато човек не вярва, дори когато позволи на нещата да се случват по случайност, по стечение на обстоятелствата, по инерцията, която продължава да води човека отново и отново, тези закони работят за него, защото във всеки един момент всяко човешко същество излъчва от себе си вибрации, вибрира и тази вибрация, която се прожектира от него, е същите от тези неща, които той започва да придърпва в своя живот, като хора, събития, случки и неща. И всеки един човек има способността и правото на избор, какви да бъдат вибрациите, които във всеки един момент да излъчва от себе си. Така че махни точно този товар. Продължавай напред. Поеми отговорност обаче, ясна отговорност за теб самия и за онова, което се случва във вътрешен план, вътре в теб. Защото ако ти не носиш отговорност за щастието на другите, то и другите не носят отговорност за това как се чувстваш ти. И ако ти пуснеш отговорността към другите от себе си, то в този случай ще осъзнаеш, че е важно пък точно тогава да поемеш твоята отговорност на своя страна от това, което правят другите. И че ти не си зависим от нещата, които правят другите, от решенията, които правят другите, за да се чувстваш добре. Много, много, много интересна и много ключова тема. Поеми отговорността за теб и за твоя път и остави отговорността на другите именно в техните ръце. Това е нещото, което исках да ти кажа и вярвам, че то ще ти бъде изключително полезно именно в този момент. Защото всеки човек върви по своя път. Защото ние си помагаме, защото ние се подкрепяме, защото ние вървим рамо до рамо. Но подкрепата, мъдростта, това е едно. Отговорността, това е съвсем друго нещо. Влез в себе си, вземи отговорността за теб, в самия теб. Остави отговорността на другия човек за неговия живот, на самия него. И стъпи в един прекрасен ден, именно сега, с усмивка. Защото, не забравяй, че първото нещо, което е важно да направиш след като се събудиш, първото нещо, което е важно да избереш, още преди да си избрал дрехите за деня, е да избереш твоето настроение. Какво искаш да бъде то и как искаш да се чувстваш днес? Нека да е вълшебен, меден и много дъгичен този ден. До скоро!